Помощници по пътят към здравето. Едно. Открийте онова, което в действителност ви лекува. Осъзнайте, че правилните насоки, дадени на подсъзнанието ви, ще излекуват тялото и мислите ви. 2. Съставете си подробен план как да отправите молбите и желанията си към своето подсъзнание. 3. Представете си желаната цел и я почувствайте като реалност. Бъдете последователни и упорити и ще постигнете определени резултати. 4. Осъзнайте какво е вярата. Знайте, че вярата е мисълта във вашето съзнание и че давате живот на това, което мислите. 5. Глупаво е да вярвате в болести, в други неща, които ви носят вреди и злини. Вярвайте в съвършеното здраве, успеха, душевния мир, богатството и Божията промисъл. 6. Великите и благородни идеи, които редовно занимават мисълта ви, се превръщат в велики дела. 7. Приложете силата на молитвената терапия в живота си. Изберете си определен план, идея или мисловна картина. Слейте се мисловно и емоционално с тази идея и ако не изневерите на своята мисловна нагласа, ще получите отговор на молитвата си. 8. Винаги помнете, че ако наистина искате да се здобиете с целебна сила, можете да я имате чрез вярата, което означава познаване на начина на действие на вашето съзнание и подсъзнание. Вярата идва с разбирането. 9. Сляпата вяра означава, че човек може да получи резултати в лечението без всякакво научно разбиране за силите и енергията, нужни за това. 10. Научете се да се молите за вашите близки, когато са болни. Успокойте съзнанието си и вашите мисли за здраве, жизненост и съвършенство, действащи чрез единосъщо универсално субективно съзнание, ще бъдат почувствани и възкресени в съзнанието на близкия ви човек.